Кумарин не е топ. Тук има проход, това сигурно ще е към магиосника. Тук също има проход. Може и това да е към магиосника всъщност. Светослава. Да видим какво ще ми каже, нещо полезно дали ще ми каже. Малко се съмнявам. Когато настъпи края на войната и разорението, кога ще настъпи края на войната и разорението, толкова разговори с толкова и разговоров деревни озле, въобще не знам кога. А, тя ме пита, да, въобще не кога ще приключи войната, кога ще свърши Алабава. Уморихме се, много побой, не мога си преден преждата на спокойствие, мацка. И аз съм жена, ама ще взимате меча, няма предете там. Бати, пичуете. Какви са тия работи? Така, световид. А. Ооо. Колко ще ми струва това удоволствие? По 11-ки. Може да си ги взема от друго село. Ма за 11 ни се струва да се отклонявам от пътя. Както и да го погледне човек. Така. Кога стояха маслата? Ето ти, Василиса. Където също го е вдигнала на стол. Няма проблеми реално с нея. Добре. Празните хоби пак при нея. Защото запазвам толкова често. Така, то другия печага избяга. Славун, какво ще ми каже? Покажи какво имаш. Така, някакви стрели, които са по-скоро за Ярополк. Вячеслав, мога да кажа нещо интересно. Просто живей, не просто жит, не то да навей. Пропади, они пропадом. Какво? Аха, някакви въпроси. Тук го разпитам, не знаеш откъде они идват. Не кажи се, че он навей. Обитават, дето севери деревни. Аха! Трябва да проверя. На север от селото. Така. Здравейте, милостива госпожо. Аз съм старшината на село Комаринна топа. Комаринна я топ. Даже не знам какво значи. Вероятно пак някакви възвишения. Както сама виждаш, кръга на блатото от Комари. Не, по-скоро някакво блато, в смисъл топ, нямам идея. Така. Да, в смисъл в общи линии, както виждаш, нали, е пълно с комари. Казва, аз да му казвам, да, вашето село май не е най-якото в целият дървозем. Канечна. Места с дес глухи, но жит било можно. Да, местата са неприятни, но може да се живее. Не завели си по съседство на вей, тепери, прямо спасунет, повадили си по ночам, ходит, нови деревниски, прямо в сне задушили.
Така. Някакво гнездо ми трябва. Аха, трябва нещо да направя. Така. Да, това е в общини. Ще му спася селото и ще стане мое. Абе, къде е? В кое село е? В кое село пак ги хванаха шалтурите, бе? Мамичката ви стара. Крица. Ще трябва да спасявам и крица. Какво да го правя? Какво да го правя? Ще го спасявам. Ще го спасявам. Ей, кръвното ми вдига тия селандури. Така. Какво имаш? Аз си купя. Тия късани са гривни, мривни. Съм се издържал. Скоро ще му и броня сложена Велеславна, но за момента още не. Имам още 2-3 къщи да проверя. И после отивам при магиосника в дясно и на север към на север към гнездото, което даже не знам какво ще има там. Навай! Навия, навия, навия. Оу! Оу! Навия. Това не го видях. Марфа да им. Марфа, ще имаш нещо интересно ми кажеш? Не. Замълчи, женщина! Как я реди? Хе-хе. Замълчи. Така. Ся. Добриня, показвай какво имаш те по факла. Факла винаги се взима. Някак да се изпусне. Олеся. Кажи ти, Олеся, какво имаш да ми кажеш? Как те домаеш, нашите деревни, безопасна. Не, сунуца, лисуда, окаяне, желтни, желтите собаки. Да. Да. И аз така мислех. И аз това имах да кажа. Ради го ще съм го говорил вече. Ето тук две колибки. Къща на... Не къща ми казарма, ама. Макар че аз като ги взема тия села, въобще няма се стремя да ги развивам. Директно ще ги предам в ръцете на византягите. Ще се освободя крица и вероятно ще си хвана корабчето и ще изпраша към другия бряг. Да, Великост вече ми е показвал. Казармата нищо няма да намеря. Така че всъщност не е от тук, ще се мина към магиосника на комаринния топ. Не, кой ще е по-бърз? Уау, Василий се не че си е безобразно бърза. Тя вероятно ще мини Велиславна. Уу, спринт спид на макс. О да, ще е мини. Не, движи зад нея. Уу. Така. Запазвам в комаринния топ. Взех да не мога ги целя вече. Така. Тук е някакви хоп гоблини, някакви аспи. Какви работи момчета е.
Аз дори не знам. Къде и какво ги правя? Ама както искате. Ти няма му барнат. Разчиствай. Е го магиосника. Спиите са май по-неприятни от хобгоблините, но и за тях ще дойде времето. Гати здравия бой. Поядаха тия гадини. Василиса даже майка чула нещо, ако става въпрос. Мага в комарин не е топ. Така, щит. То щит е много добър. 112. То е много добър. Той просто е много добър. Удар 20 срещу броня 20. Удар ми става от 664. А броня 203. 6-4-4, струва си. Така, сила 70. Някой сила 70, някой не. Много хубаво. Така. Надолу какви работи имам? Да проверя. Ми, нищо, между другото. Сигурно си ползвам огледалчето, защото това е такава местност, която вероятно ще има някакви работи. И лъка после ще взема. И отивам да говоря с мага. Не, ма много бавна е та Велиславна, бе. Издръжливост 2. По-добра броня. По-добра броня. 96. Няма да сменя за 2 издръжливост. Ми, то тя тази броня е толкова откъсана, че си нямам понятие на кой от мода му трябва. Всъщност 55 издръжливост. За много малко Василиса ще може да я сложи на следващото ниво, след като я дигна 10-то вълхование. Ще ползвам и огледалцето. Да, със сигурност ще го ползвам. Факла даже, ако трябва после. Те факлите не се изхъбяха. Май преди. После така стана, че едната ми факла изчезна. Може би съм я ползвал до някой квест, без да знам. Може и да не е така. 112, то слук е доста назад. 96, то е 88 и ловкост 3. Ай, сила 3 ми дава толкова. Ма да, и ще се трупат тук да си ги има и си ги продам после. Запазвам. Комарин не е топ. Огледалце и факла. А, факлата е изчезна. Не, че ми пука, защото реално ще си загрузи играта и... Така, долу под дървото. Да, факлите изчезват тук. Не е яко. Не е яко. Под дървото и под пънчето.